През изминалият уикенд се проведе любителско състезание по риболов. Над 180 участника премериха уменията си на гребният канал в град Пловдив. За втора поредна година риболовен портал на Риба организира състезание по риболовна плувка за любители. В надпреварата се включиха 180 състезателя от различни краища на България. В състезанието участваха единични състезатели, както и отбори от по 3 риболовци. Всеки участник се съревновава в сектор от 10 метра, като мястото се изтегля в предварителен жребий. Състезанието се проведе в рамките на един ден, като нямаше определено време за предварителна подготовка и тренировка. Повече за надпреварата ще чуем от организаторите. Това е второто състезание, което организирате. Какво ви накара да направите този турнир? Накараме любовта към риболова, така да го нарека. И всъщност мероприятията, които сме решили да станат традиция ежегодно и някой път и по няколко пъти годишно, така да го нарека. Общо взето тенденцията е възходяща, т.е. миналата година състезанието ни беше с 50 участника, тази година е с 172. Миналата година събирахме опит, така да го нарека. Сега продължаваме и в същото време се стремим състезанието да не се превръща в състезание само за професионалисти, а в него да участват и аматьори, които да могат да се научат, така да го нарека, останалите. За всички трябва да има състезания. Разбира се. Ще ни кажете ли нещо повече за участниците? Какви участници има? Откъде са? Участници има буквално от цялата страна. Има професионалисти, както казах, има и аматьори. Може би 50 на 50. Така, гледайки оборудването, може би 50 на 50. А сега какво очаквате? Повече като резултат от професионалистите или няма значение това? Според мен в дадената ситуация това няма никакво значение. Тоест има хора, които хващат риби без някаква много сериозна подготовка. На трето място в отборното класиране застанаха риболовците от село Кърджали. С еднакъв брой точки, но с повече улов бе отбора на Дайва. Призовото място грабнаха момчетата от отбор Риболовна мания. Как протече риболова за вас като състезател? Риболова беше тежък. Риби нямаше в моя сектор. Предимно съм ловил на щека, дребни рибки с по-леките към. Общо взето е това. Колко килограма извадихте? Килограми 10 грама. Това е всичко малки рибки. Да. Най-важните рибки за отборното класиране. Вие сте капитана, също грабнахте и второто място индивидуално. Как се чувствате днес? Доволни ли сте? Добре, да, много добре. При доста труден риболов с много малко риби успяхме да ловим много добре. Вие извадихте ли по-голяма риба или не? Не, масовите риби ловяхме, което може би за състезанието е най-добрият вариант да се ловят масови риби и да се трупат повече килограми. Не наблягахме на бонуси, не чакахме бонус риби, ловяхме общо зато масовите риби. А мислите ли, че е грешка, ако чакате за голяма риба? Ако изходим от това, че състезателният риболов е без значение каква риба ще хванеш по големина, са важни килограмите. Тоест най-правилно според мен и според нас като отборна тактика да ловим най-масовите риби, които са каракулите тук на гръбната база. В индивидуалното класиране първото място грабна Владимир Благоев, а след него се наредиха Огнян Райдовски и Петко Желев, който грабна и наградата за най-голяма уловена риба 3 кг и 700 грама. Ще ни кажете ли как успяхте да ловите всичката тази риба и колко килограма всъщност направихте вие? Улових 7 кг 250 грама. Как ги улових? Късмет най-вероятно и захранката сигурно ми се работи. На кое място бяхте вие? 37-мо място в трети сектор. В другия край на канала, общо взето сектора така най-силен от трите и аз хванах най-много риба. Каква ви беше точно примамката? Захранка и определено наблягнах на торен с кълцан торенчева и с глин. Мислите, че това ви донесе успеха? Най-вероятно. Може и да не е това, може и късмета, защото и други колеги
торен с глина са използвали, няма такъв улов. Повече информация за това как протече състезанието можете да научите от предаването Актуално всеки четвъртък от 20 часа.